Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Кацар 12, тук е моя приятел Litleon 54. Сега ще покажа как се прави пистон врата, ма нека да е на друго място. Така, слагате стики пистон. Така, броите 1, 2, 3, 4 и на 5-то слагате пак. Така. Около това слагате стъкло или някакво друго купче, което си поискате. Не е задължително да е стъкло. Много си подробен. Така, на моя приятел трябва да му каже да мълчи, защото е ку-ку. Така, слагате Stone Bricks, отивате отзад и слагате една стики пистона, така. Така да изглежда. И на другия стики пистон слагате пак хоп. Така. Отгоре слагате Redstone. Не забравяйте Redstone, че е много важен. Така. Така. След като са готови, така, идвате тук и чупите две купчета дълбочини. И после чупите, докато стигнете до другото. Така. Чупите тези две, докато тук чупите първото и слагате Redstone Torch. Redstone Torch, не други торч. Не, чупите, що го сгреших. Чакай да чакай. Пак тук поставяме Redstone Torch. Гледайте да не грешите. Ще ви става грозно. Тук ще поставим малко Redstone. И сега и от другата страна Redstone. Покажи за групата вече. Имаме между другото една група в под клипа ще има описанието за групата. Линк ще има направо за група. Линк, да. Това ще правя линк. Чакайте, че нещо се блокира. Така. Тук е на моя приятел. Трябва правя да пробвам описанието за група. Така. И тук правите две. Тук го обграждате с тези. Така. Тук това го укривате. Както вие си пожелаете да бъде. Абе, то мълтува всичко там за вратата се отваря. Така. Тук това го скривате, да не ви се вижда, че ще ви стане грозно. Такива машина говоря. Към.
Дайте да такова, дайте турен за описание. Така. Тук поставяте Bracer Plates. О, и още нещо. От това чупите две. Поставяте Redstone. Така. И го покривате. За да може всичките да се запълнат и да влезат в това. Тук ще го правя. Това беше от мен. Виждате, сега ще ви демонстрирам. И после, както искате, почвате от тук да се обзавеждате. Ето, яка си е въртичката. Това беше от мен. Довиждане и до нови срещи.